Първо изрязахме прага. После го напасвахме, го мерихме, го напасвахме, после минахме с кит няколко пъти, докато се запълнат дупките, изкурихме с 80-ка. След 80-ката минахме търкахме няколко пъти с 80 и няколко пъти китосвахме, докато се закрият всички дупки. После минахме с 150 да се изравни и сега минахме с шприц кит и го изтъркахме с водна шкура 600 и го подготвихме за боисване. Има тук-там някои вдлъбнатини, има тук-там някои цънки, които се личат сигурно на боята, ама като за първи път съм се справил. В следващото видео ще ви покажа новия апарат с флюсова тел, който си купих да заваря прагът и който се получи много добре. Не е направен от професионалист и има тук-там някои забележки. За другия път ще се справим по-добре.